Здравейте, приятели! Аз се казвам Рокси и днес ще правим слайм. Ето тук ще правим слаймът. Имаме два вида бъркалки, бляскави неща, с които ще ги украсим, буички, борекс, ножичка, за да отворим борекса, пяна за бръснене и лепило за слайм. Първо ще започнем с борекса. Трябва ето това пликче и ножичката. Ето така. Трябва да вземем само една лъжичка. И вече няма да ни трябва. Вземи си лъжичката да ти е удобно. И трябва да сипем водичка. Трябва да разбъркаме добре борекса. Бъркай бавничко, да не излезе от чашката. Хубаво ли се е разтворил? Мисля, че горе-долу. Добре, нека да продължим тогава с другите съставки. Сега какво ще правиш, Рокси? Сега ще сипем лепилото. Приготвила си една ваничка. Давай, сипвай го цялото. Рокси, докато сипе лепилото, ще ви покажа какви други неща е приготвила. Искам да видите тези прекрасни топченца, звездички. Какво друго има тук? Маниста, елхички, всякакви такива шаренийки, които да направят слайма по-интересен. Искам да ви покажа тези звездички, много са симпатични, абсолютно различни цветове. Рокси ще сложи малко и от тях. Я да видим докъде стигна слепилцето. Свърших вече. Браво! Следващото нещо, което трябва да добавиш е пяна за бръснене. Пяната за бръснене. Изправи го. Изправи го. Изправи го. Приключихме с слагането на пяната за бръснене и сега е време да бъркаме. Давай. Трябва хубаво да разбъркаш пяната с лепилото. Лесно ли се бърка? Горе-долу лесно и горе-долу трудно. Тук трябва много да се бърка. Рокси има асистент днес. Да. Една нейна приятелка. Най-добра. Ще й помогне с правенето на слайма, като слага по една лъжичка от разтворения вече боракс. Боракс или боракс? Хайде, Янче, слага една лъжичка. Рокси, ти бъркай. Слагаме по една лъжичка, за да го направим в най-добрата желана от нас гъстота. Давай, Янче, пак една. Рокси, хубаво разбърквай, принцесо. Точно така, вече почна да се поотлепя от стените. Почва да става като слайм. Давай, Янче, още една лъжичка сложи. Браво. Виждате ли как почна да се отлепя? И да става по-трудно. Да почна да става като слайм. Май вече е почти готов. Давай, бъркай. Тук най-трудното е бъркането в правенето на слайм. И то когато сложиш боракса. Да. Я пробвай сега как ти е като слайм, мам. Още малко май ще трябва да му сложим. Течничък е. Добре, бъркай сега. Нека се разбърка хубаво и след малко ще сложим още една лъжичка слайм. Боракс.
Стана готино. Това не е ли слайм? Хайде, продължавай с бъркането, принцесо. Давай, продължавай, Янче, слагай. Още една лъжичка сложи. Така, давай, аз ще ти помогна с държането. Вижте, Рокси колко усилия влага в правенето на този слайм. Но после ще пада игра, нали? Да. Давай, бъркай, бъркай, за да не стане твърд. Ох, много е трудно. Това е точно най-трудната част. Точно така. Давай, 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 бъркай. Хубаво разбъркай дъното. Струва ми се вече почти готов този слайм. Я да пипнем. О, още е лепка. Добре, Янче, сложи още една лъжичка, Лелю. Въпреки, че е доста твърд на Рокси, вече и е трудно. След като сложихме достатъчно боракс, трябва много да бъркаме. За да стане този слайм така. Трябва да слагаме по-малко лъжичка по лъжичка боракса, за да направим перфектната консистенция, която искаме от слайма. Да. Вече Рокси го бърка с ръце. И сме готови да сложим боята. Кой цвят ще направим първо? Синия. Синят. Асистентки, бихте ли отворили тази боя много внимателно, че цапа? И ако се изцапаш, не пере. Аз ще сложа, ти само я отвори. Така. Пази капачето, не го слагай на масата. Давай. Сега като сложихме, трябва много хубаво да го бъркаш. Не се цапай с боята сам. Асистентке, моля го затворете. Доста трудно се прави слайм. Да, много бъркане има, много бъркане. Само вижте, Рокси е като машина. Бърка, бърка, бърка. Трябва хубаво да се разбърка, за да поеме цвета. След това ще се... Няма да го махнеш, мамо, вече. Пи отия на ръчичката. Така. Рокси, виждам, че си приключила с отцветяването. Да, ето това е направен слаймът и сега ще го преберем в едно бурканче от стар слайм. А може да го пребереш в това, защото с другото ще играете. Я отвори. Този слайм тук ще преберем слайма на брати, а в другия след малко ще ви покажем какво ще се случи с другия. Да. Това, което сега ще направиш, какво е, Рокси? Ще сложи червена боя, за да стане лилаво. И какво друго ще сложим? И тарам! Тези топченца, но тях след малко. Сега да продължим с боята. Готови са двата цвята. Това е синия, който отделихме за Марти. Ето ги лилавия. И сега на лилавия Рокси какво ще направи? Ще му сложа звездички и топченца. Ето първо ще сложа топченцата. Да гледаме. Ето тези топченца. Вау, това шареното какво е хубаво. Виждате ли го? И малко звездички. Добре. Ето толкова. Има лилави звездички с почти същия цвят като слайма. Хайде сега ги разбъркай.
това беше нашия слайм. Надяваме се да ви е харесало как Рокси прави слайм. И довиждане, до нови срещи. Абонирайте се за моя канал, всеките ми много вдигнати палчета. До скоро! До скоро, а ние продължаваме с играта.